Миналата седмица имах среща с премиера Борисов, който каза, че от Живков и от вас имал възможност да гледа как разсъждава върхът на комунизма и върхът на монархията. Там той казва какво е научил от вас. Интересно, вие научихте ли нещо от него във времето? Ами ще ви кажа, един ден, вече не знам дали беше станал кмет или вече премиер, и каза, тук да не мислите, че аз не съм ви наблюдавал, нали, и така и така. Викам, генерале, ако вие пък си въобразявате, че аз не съм ви наблюдавал и съм ви гледал в тила толкова често, защото той като собственик, нали, на компанията, пък за да бъде всичко перфектно, настояваше той самия да ни вози, за да може да наблюдава всичко, и така си пошегува и каза, че аз съм го наблюдавал отблизо, тъй че и двамата сме се наблюдавали, може би всеки един да си понаучил нещо. Какво открихте от него тогава, докато го наблюдавахте?